Вики беше момиче с лъчезарна усмивка, винаги облечена в шарени дрехи, които отразяваха веселия и характер. Най-често носеше любимата си розова блуза с стич, а косата й почти винаги беше сплетена на рошева плитка. В класа си беше известна със своята доброта и креативност. Рисуваше прекрасно и често украсяваше училищните табла с комикси и шарени постери. Венци от друга страна беше малко по-тих, но изключително умен и с чудесно чувство за хумор. Имаше леко рошева коса, обичаше да носи свичериска чулка и винаги беше с книга или слушалки в ръка. Макар да не говореше много, когато го направеше, всички слушаха внимателно, защото обикновенно казваше нещо смешно, умно или и двете. Вики и Венци седяха на един чин от началото на годината. Първоначално почти не си говореха. Тя мислеше, че той е прекалено сериозен, а той, че тя е прекалено шумна. Но един ден, когато в час по литература трябваше да направят проект в екип, ги събраха заедно. След проекта по литература, Вики и Венци започнаха да прекарват все повече време заедно. Оказа се, че имат много повече общо, отколкото бяха очаквали. И двамата обичаха анимации, харесваха да слушат музика вечер, а Вики дори започна да чете една от книгите, които Венци й беше препоръчал. Един петък след обед, когато часовете бяха приключили, двамата решиха да се разходят в близкия парк. Времето беше топло, небето розовеещо от залеза, а въздухът миришеше на есен и листа. Седнаха на една пейка край езерото, тихо си говореха и се смееха на нещо глупаво, което се беше случило в училище. Венци подаде на Вики една малка хартиена роза, която беше направил в час по технологии. Тя я взе, усмихна се и го погледна в очите. Сърцето й туптеше бързо. Усещаше как моментът ставаше специален. Знаеш ли, харесваш ми. И ти ми харесваш много. Денят беше минал бързо, но Вики и Венци имаха още време преди да се прибират. Решиха да се разходят в парка. Слънцето вече бавно се скриваше зад хоризонта, отсветявайки небето в златисто и розово. Въздухът беше тих. Само листата шумоляха леко от вечерния ветрец. Венци носеше любимия си свичър, а около врата му висяха слушалките. Вики вървеше до него с ръце в джобовете на розовото си свичърче с стич. От време на време го поглеждаше и усмивката й ставаше още по-широка. Знаеш ли, ти си моето сладурче. Никой досега не ме е наричал така. Сега вече имаш кой. Те продължиха да вървят, пръстите им вплетени, докато светлината на залеза обгръщаше всичко наоколо. За тях светът в този момент се свеждаше само до две неща – топлата светлина и топлината в сърцата им. След онази първа целувка, Вики и Венци станаха любимата двойка в класа. Всички ги гледаха с усмивка, те бяха различни, но заедно се допълваха по перфектен начин. Прекарваха междучасията заедно, често се разхождаха след училище, а Вики беше нарисувала дори малка карикатура на тях двамата в любимия си стил. Но, както често се случва, нещата не вървяха винаги толкова гладко. Един ден, докато Вики чакаше Венци пред училището, го видя да говори с новото момиче от техния клас – Ани. Тя беше прехвърлена преди седмица и беше доста красива с дълга черна коса и загадъчна усмивка. Но това, което разтревожи Вики, беше, че Венци се смееше на нещо, което Ани каза и изглеждаше притеснително близък с нея. Вики усети как гърлото й се стегна. Не каза нищо, просто се обърна и си тръгна. По-късно същия ден Венци й писа: „Къде изчезна? Търсихте." Тя не отговори. На следващия ден в училище Вики беше мълчалива. Не седна до Венци както обикновенно. А той изглеждаше объркан, но не я притискаше. Знаеше, че когато е готова, сама ще му каже какво не е наред. В междучасието я намери в коридора до шкафчетата. Вики, какво става? Нищо. Просто видяхте вчера с Ани. Тя ме попита дали знам как да стигне до кабинета по химия. Сериозно ли мислиш, че ще я заменя за теб? Може би просто се изплаших. Няма за какво. За мен си само ти, Вики. От първия момент, в който ми се усмихна онази сутрин с розовата си блуза.